на вас. Браво. Много добре играхте. С кошките. Всички да донесат такъв чудесен. Мама, нали? Който не ми се усмихва, си прибира медал от джоба и другия път ще ми се моли дълго. Да. Ето. Капитана къде? Капитан. Кой е капитан? Ето е страна баба. Костов, къде е капитана на вашия отбор, моля? Повядай. Силния път!